Мисля, че до година ще сме по-добре. Всъщност, в една част от сезона Ники Митов каза, че по-важно е да си осигурите оставането. Това го направихте. Впоследствие всичко друго трябва да е нещо като бонус, както се казва. Само, че са безплатни, имаха възможности, но сега, може би това са ни възможности на този етап. Това е. От тук нататък, септември за следващия сезон, поставяте ли по-високи цели вече и към треньори, и към отбори и за себе си? Зависи от футболистите. Ако питате мене, трябва да се борим за щитицата. Нека да видим как ще протекат нещата, че имаме основа, така че ще видим. Да не се изсвърляме на жаргон казано, ще видим. Важното е, че млади футболисти играят, вече понатрупах и ще се случат нещата. Може би ни трябва една година. Ако тази година оцелееме, до година вече мисля, че ще се притесняват всички. Вероятно не говорите само финансово, организационно, всякак имате предвид, нали? Или? Игрово. Най-вече. Говоря най-вече игрово. Ако оцелееме тази година, аз лично мисля, че можем и много повече, но все пак им давам още една година. За последващата година мисля, че вече ще съвме фактор, ако запазиме отбора, гръбнака на младите футболисти. За това, което се случи така към края на шампионата, вече почти всичко е известно. Шампионът е ясен, втория в класирането е ясен, третия още не е много сигурен. Остана се разбере и официално изпадащите. Този шампионат, как гледате на него, който приключва вече почти? Всичко си стана закономерно според класта на всеки един отбор, така че няма какво да кажа. Интересно. Изненадан ли бяхте, кой спечели купата? Че той е изненада за всички. Но вижте, сега аз не искам да коментирам другите, но със страх футбол не се играе. Само това мога да кажа.